Спирай да видиш. Халал стока, арабска стока, туркиш. Гледай, да не кажеш, че как е положението да видиш. Се прибрах преди малко. Ето, господине, да видите, пишмане, мишмане, такива работи, турски, гръцки, не дай какво става тук, локуми турски, консерви турски, гледай какво става тук. Така, гледай какво става тук. Басак фирмата, да не кажеш нещо, що е хубаво. Ето. Турски зехтини. Турски сладки. Защото ние тук спирува, ти кажа, направо не правим сладки, ми си купуваме. Гледай, ето ти гледай. Кадаив, мадаив, всичко има. Ай така, гледай, тези хубавите бисквити, много са хубави, да знаеш. Ай така. Гледай, какво става? Гюзел пинар. Одринска лимонада. А така. Кой е хубаво тук? Турски чайови, майови, сладките. Ето, чайовите тук, чашите. Много оригинално. Хайде, бъди жив и здрав, Спиро. И поздрави от Перник.